без да го закриваме. Има малко сняг и малко лед. Ама нас това никога ни не е спирало. Къде отива, младеж? И сега как ще вадим от там? Не, от там. Поднесе му от гьола. Виж бензина само. Да не тече. Къде отиде там, бе? Чакай. Гъби, работи. Моля да готим, бе, или трябва да го вадим надолу? Не да знам, нали обичаме надолу да ги сваляме. Надолу върват, нагоре не върват. Гледам, чай пренцата ли му дигне? Чакай, чай да се кача. Чакай. Дай, готов си. Дай, чакай. Чакай да отстъпва. Седи. Че ли викам, дърпай. Дай. Дай. Дай само ти, дай сега да хванем. Дай. Стой. Дай става. Той нема къде се стъпва. Чакай сега хвана. Георги, да те питам нещо. Усра ли са? Малко. На баячка ще водим ли на баячка? Няма, другия път. Добре. Обича деретата. Стръмните дерета да влизат да По-напряко е. Екстрема си го влече. По-напряко. Къде ще въртим геоловите? Сега тук не трябва да падаме. Падна ли? И само заедница ми направи така жик има завърчай. Не може, бе. Нищо, бе, то лед то. Надолу заедница, я го дърпам то после. Той е огледал там, какво ще спре. Момчета, почваме да страдаме. Опа. Много дълбок сняг. Пак добре, че някой джип е минал. Та малко е оттъпкал. Айде стигаме нашата, моята любима рекичка. Айде, минавай! Аха!
Махни леда! Мамо, натиснах копченцето и го загасих. През село Равногор и сега отиваме тук на едно много красиво местенце. Някой може да е ходил, друг път изобщо да не знае, че съществува това място. Казва се Червената скала. От него се вижда язовир, сегашния Въча се казва. Едно време всички го знаят като Антон Иванов. Остават съвсем броени метри, 50-100 метра сигурно до него. И сме там. Страхотна гледка има. Лапейки, навеси, масички, всичко има. И най-важното има много красива гледка. Ето. Ето тук, Божурка, тук... Обърни се и кажи какво има тук. Тук има много едини пиени. Дай водка. Георги, Водката! носиш ли водката? А, не, Браво на тебе. без водка за къде, бе? Той не може да пали мотора, ако няма водка, бе. Нема... Водката бърши, братан, да се старай водката. Е такова страхотно красиво място. Със страхотна гледка се открива тук. Съвсем малко остана до края, до ръба на скалата.
Такава красота се открива от тук. И тук надолу ето такова. Не се прибираме, обратна посока се движим от Равногор посока Жребичко. Доста кал има по северните склонове, тук там е и сняг доста дълбок. А като цяло се кара. Добре. Е такава красива зимната гора тук в района. Страхотни големи букове. Доста са разредени от горските. Доста е стръмно спускането тук. Интересно е в обратна посока, когато се изкачваш. От тук също става много красиво. Много екстремно. Канала ми има едно видео точно с този път с изкачването. Не помня как се казва. Може да му вкарам, да оставя линк към видеото отдолу. Много приятна кал. Приберем по светличко, а имаме още доста път. Да, на камерата изобщо няма да се вижда какво е тук, иначе е много приятно. Двете спирачки не мога да спра. Ето, че приключва днескашната разходка, днешното откриване на сезона. Остава около километър до селото. Приключваме с днешното каране. Прикарахме се страхотно, открихме сезона още на 1 януари.